момента пътуваме с момчетата към статуята на свободата, да видим кой ни охранява. Охо! Това да не е ли Трабант? А този младеж отпред? Охо! Невероятен! Отзад, зад нас това е Манхатън. Тук виждаме Джърси Сити. Отсреща е статуята на свободата. Дано апарата не ми падне във водата. Ето я. Нежничка, непретенциозна. Идвам, каква, ще ти отчупя единия рок. Това е лодчицата. Ето ги джамбазите. И младежо, тук ли намери да слушаш музика? Баце, усмихни се малко. Така. Знам, че те е напекло. Къде съм аз? Къде съм аз? Ето ме. Ето ме. Къде съм? Ето за мен. Да, това е невероятно. В понеделник отиваме на Ниагарския водопад. Мисля там да отворя една кебабчиница, между другото. Скараме някакво лепка. Семплечко нежно. Невероятно.